Здравейте хора, днес с САЩ. Ще пробваме с такива неща. И ще... Ох! И ще... Абе, това не е. Ви кажа нещо. Значи бяхме ето там на пешеходната и видяхме някакви двама старци да се карат и да се бият. Да се ритат. Защото по-дебелия мина пред колата, докато тя караше. Да. Ама не знам дали е само заради това, но сега. Нали сега... Ох, седе. В момента много студено, много е студено. Къде тая с баси тънката тениска? Да, буквално. Ох, това ето ти една бомбонка. Така, ето ти бомбонки. Махни си косата, бе! Ето такива бомбонки. Значи е лузър от нашото клас. Да, ето ги. Не мога, я отвори. Сега ще правим. Той го биех. Ето. Някой там там са лежал. Брат, ми... заебали мафията. Много се разгорижим, да, му нахаяха. Нека сега и тези двете да пробваме. Отхапат после ти. Така. Окото ми. Може бомбона. И аз чакай да спреме. Така хора просто да дъвче това бомбоната и си я глътнат. Така нека да пробваме окото. Да уча. По-удобно да се прибиеш. Сега ще върнем само да отворим това. Гледайте за втора.